Грим, който издържа на 30 градусови тежеги. Започвам с фондютена на Dior. Това е матовия вариант, който е доста покривен и е подходящ, ако имате мазна кожа. Издръжлив е и го препоръчвам. Коректорът е от L'Oreal. За други Грим коректор е доста покривен и аз много често прибягвам към него, както в ежедневието си, така и за по-специални поводи. Много съм доволна. Контурът е от Rare Beauty. Супер много го харесвам, тъй като се прелива много лесно. Буквално се разтапя като масло. Нанасям го на скулите, на нослето и по челюстта. Добавям и малко на клепачите. Вижте колко добре се прелива. След това продължаваме към течния руж. Много ми харесва този на Rare Beauty, тъй като е доста пигментиран и не изчезва през деня, което за мен е важно. След това фиксирам с сетинг спрея от Charlotte Tilbury. Много ми харесва, тъй като буквално разтапя всички продукти. Продължаваме към пудрата, която е от Charlotte Tilbury. Прави буквално филтър ефект на кожата. Бронзантът е от Gucci, много лесно се прелива, стои много естествено и е просто страхотен. Ако търсите добра бронзираща пудра, ви препоръчвам тази, наистина си заслужава. Добавям и малко руж, много ми харесва как отваря лицето и колко свежест му придава. За сенки използвам палитрата от Romand. Добавям и малко хайлайтер от палитрата на Dior, много я харесвам. Малко и по клепачите за блясък. Любимите ми моливи от NL Beauty. Използвам ги супер често, тъй като са много дълготрайни. Извивам миглите и нанасям от спиралата на It Cosmetics. Поделяла съм ви, че много ми харесва. Слагам си ето този лип тинт от Waka и сме готови. Чао и до скоро!